Коя е най-скъпата кухня в света само в това видео? Италианският дизайнер Клаудио Чилиберти създаде най-скъпата кухня в света на стойност 1,6 милиона долара. Въпреки високата й цена, списъкът с чакащия заед за следващите 8 месеца. Кухнята, която се нарича Fiore di Cristallo, съчетава забележителните качества на дизайнера си, изящни естествени материали и финна изработка. Тя включва полилей с камъни Сваровски, работен плод, обсипан с кристали и солидни медни стени. Дизайнерът работил повече от година на създаването на кухнята, използвайки само най-висококачествените материали, включително световно известното стъкло от остров Мурано. И разбира се, това не е всичко. Купувачите могат да поискат още подобрения, като облицовка от мед, 27 вида шкафчета с облицовка от 9 мм кристали, врати и дръжки, които са на стойност 700 000 долара. Ако това видео ви е харесало, запазете го за по-късно. Ако желаете да получавате още полезна информация от света за кухните, последвайте ни.